Имало едно време една маймуна, която изгониха от острова на маймуните, защото била много стисната. Била много тъжна, но и хрумнала една идея. Да си построи сал, с който да се върне при маймуните. Ей, какъв як сал направих! Браво, маймунчо! Ще занеса банани на моите приятели. Пълен напред! Какво правиш тук? Нали те изгонихме? О, носиш банани? Тогава оставаме. Ядаха толкова много банани, че коремите им се надуха и излетяха в небето.